А сега, дами и господа, ще ви покажем нашето последно изпълнение. В главната роля моят асистент Гост Звезда в последния момент. Магическият мечок! Ще демонстрирам чудодейно измъкване от тази кутия, в която ще бъда изцяло потопен. Гледайте! С подсилена метална 100-килограмова врата и 3-сантиметрово стъкло от най-здравите! Тоест, условията за бягство са невъзможни, особено с белезници! Магически мечок! Белезниците! Добре, приятели, вече съм готов, гледайте! Сега съм наистина закопчан! Ще имам само няколко секунди, за да избягам. Гледай само да не забравиш да ми дадеш ключа. Ном-ном е в беда. Идваме, ном-ном, идваме. Оле-ле, майчице, ном-ном, добре ли си? Говори. Свържете ме с борда, моля. О, чакайте, чакайте! Ще оправя това! Смях! Какво?